Какво става, хора? Аз съм си по PvP, сега сме в Arctic Factions сервера. Преди малко взех това аутпоста там, за къде ти дадат пари и тук ефектите, само че ме кнопнаха и ме убиха и да. Сега ще ви покажа как съм се развил в Арктика. Значи, първо започнем с хомовете, моя. Имам тук един хом, където живея там и си остана някои етеми. Но големата етеми си остана в трапа. Значи тук тоест само това е, другите често няма нищо, абсолютно нищо. Опа. Така, ето. Към трап, виждате, че имам 17к. Чакай, MC1. Сета. Да, хора, сега искам да ви покажа тук на какво става. Значи, това е коя страна? На Норд. Имам клейм от... да, на втора линия. Значи тук. Значи, то трап го правих. И сега тук има малко клейм и отзад има малко клейм и тук има малко клейм. Така че, който иска, продам тези клеймове. Така, и сега ви покажа тук етемите ми в трапа. Така, тук имам някакви безполезни айтеми. Да, и в Ender Chest тук имам някакви айтеми. Не хубаво да копам, мисля да отивам след малко да копам. Така, тук си направих някаква малка sugarcane ферма. И да сега, тук съм събрал малко sugarcane. Ще я продам. Така, ще стим парички, колкото продавам толкова. И хора, които ми искат фекшна си, просто ми да ми напише, нали, как се казва сервера, аз ще му пиша. Да. И сега, какво да ви показвам, ето ми го фекшена, само аз съм в него. И някакво такова тъпо, нали. Така. Тук не става реклама. Искам само да питам също, който знае в коментарите, да даде един коментар. Кога пускат ATF сервера и ако го пускат скоро, някой дали ще цъка с мен, ако иска цъка с мен, просто да ми пише. Да. И това е, хора. Да си какво ви е харесало. Оставете един лайк, абонирайте се и се надявам да има повече клипчета.